Жени, омръзна ми да игра с тази игра на тебе. Всеки път ме биеш. Стига бе, това ти е 21-та победа. Как го правиш? Постоянно ме биеш, жени си гений. Да, знам, много хора ми го казват. Кое е гений ли? Не, Жени. Здравейте хора, това е нашия втория видеоблог. И вие сте Супермания. Аз съм Сехлю. Аз съм Женя и днес ще отговаряме на вашите въпроси. Също така ще изпълняваме вашите предизвикателства. Започваме. Започваме с предизвикателствата. Първото предизвикателство е от Ям Зайци, които ни кара да изядем по една лъжица канела. Ето. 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 Пише да давиш. Те убия! Дълти и ви го дава веднага. Готово. Да бъдем честни, това беше едно от най-ганите предизвикателства, които сме правили. Да, повече няма да хапна канала. Мрази ми. Второто предизвикателство от Александър. Трябва да си докоснем носа с дик. Ето. Пето предизвикателство е да се избиеш и те в главата от Стилян. Вижте клипа. Дадете сега предизвикателството да си и те, което обещах. Танцувайте Женя, кючек за около една минута от Андрей. Ето. Пето предизвикателство е кой от вас двамата може да побере повече бисквити в устата си и да ги издъвче без да падат. Послепи. Гледайте да не се задавите. От пежито.
Така, следващото предизвикателство е да се правим на рапъри. Отпада. Ето това е следващото предизвикателство от Павел, да направим нещо като готик стил. Не се получи много, но... Следващото предизвикателство от Ранди, който ни кара да си нарисуваме лицата. Виж какво става. Ето какво се получи. Мисля, че първо трябва да сложим червена точка долу в клипа. И това беше последното предизвикателство. Ако имате още предизвикателство за нас, пишете в коментарите. По-голямата част да изпълняваме. Почти. Един малък клас. Майката на Иванчо му дава 50 стотинки за закуска и той ги изял. Смейте да не повторя. Къде е кислото мляко? Не знам. Силата крава. Защо водата е червена? Защото имаш червени предета. Това е количко. Така. Така. Следващата рубрика е въпроси. Ето ни във втората рубрика за въпросите. Първият въпрос е от Виктор и е: кой филм ви изплашил най-много? Един е Паранормална активност, а другият е Психо от 1960 година. Там звуците са уникални. Кой е такъв филм, който сте гледали? Определено Титания за мен. Не ми допадна. За мен е са вкъщи 4 и един ужас на име Кръщ. Може да добавим и Пираня. Адските тъпоти. Този въпрос от Виктор също. Следващия въпрос пак е Виктор, който ни пита: имате ли си талисман? Мисля, че имам нещо като талисман. Само от гризма. Тази. Аз нямам точно талисман. Има една плюшна играчка. Айде сега. Любима песен от Анчо.
Не се омъжи за някого заради пари от Андрей. Не. Ако трябва би бил човек, пак от Андрей. Зависи от обстоятелствата. Мисля, че не. Оценък се отнася до няколко място ми. Не зависи от обстоятелствата. По Колко качества има ли? Оставям. Не може да бъдат толкова дешево. Как се казва първото ви кажа право? Виктория. Чакай, дай пак да се чуди. Как се казва първото ви кажа право? Виктория. Ярослав. Мисля, че ви се Какво искате да хипитата? Да, първо. Много комент. Личните са големи веселяци. Един цвят от Никола. Лилаво, синьо, жълто, И черно. бяло, зелено. Хайде. Цвят, който мърте. Кафяво. Сяло, да. Това ти съд да бъдеш от Никола. Да. Какво правиш да спомнното си време? Пак Малко от Никола. такова. Видим с приятели, ходим на кафе, на компютъра, вечкам си. Общо казвам, може да губаме и гледаме сериали. Филми. Искаме да рекламираме нашия приятел Стилян. Гледайте неговия канал Flapa TV. Сложили сме го долу в описанието като линк. Вие също така, ако не ви хареса включително, ако ви хареса включително, това се абонирайте за нас отгоре. Също, ако ви хареса нашето клипче, се абонирайте за нас отгоре. Ако сме ви били забавни, дайте лайк, пишете коментари и ако искате нещо да ни питате, пишете, или имате идея какво да правим следващото ни клипче, пишете пак долу в коментарите и на лични съобщения. Това беше всичко от нас. Вие бяхте с Супермания. Може да ни питате и в паскания долу. Едно, две, три.